Обичат вече и влизат в ефир сладките ми гостенки, огнени момичета, много готини. Много се радвам, че са при мен. И двете са пеещи момичета, и двете са и актриси. Абе, много ще ми е готино Сяна Огнянова и Габриела Колева. Габо, здравейте, добре дошли. Здравейте. Добре заварили. Да, довлязохте все пак, слава Богу. Успяхме. Как сте? Много добре. Аз лично, Яна, предполагам също. И аз съм много добре. Много добро начало. Чудесно начало, наистина, а предстои да продължи много добре, защото днес сте капитани в куиза ни. Добре. Я ми кажете как се събрахте заедно, защото ти си по-скоро от музикалната сцена, въпреки че ти, Яна, те знаем и от музикалната сцена, но се изявяваш много повече като актриса вече. Аз започнах в стендъп комедията на Касповод, която е с Алекс Райва и Ненчо Балабанов, и е написана от Здрава Каменова. Така че чрез Здрава, всъщност, тя ме забеляза, откривах спектакъла Пейки, но ми предложи да вляза и актьорски в Една жена каза. И така се запознах с Яна. Точно така. Там се срещнахме, да. И много се харесахме. Така ли? Защото хората носи кажи, че не се харесваме. Да. Ние се карахме до сега преди да дойдем. Да, няма нищо. Да, се карам. Сме сега, миличко. Миличко, успех. Как... Когато дойде, как ти се стори? Защото ти си много хубаво пееш човек, може да прецениш веднага какво... Аз пея хубаво, така казват хората, нали? Но аз не се считам за певица. Не се взимам на сериозно като певица. Аз го правя за удоволствие. Тя дойде така много плахичко, много, което няма никакъв смисъл, защото е страхотна. За мен има брилянтен глас и изглежда много добре. И аз си казах на Здрава още тогава, това момиче ще стане голяма звезда за мене. Много си я харесвам, аз съм сладко. Дете много голям талант в себе си и много скромно, което е една страхотна комбинация за мен. И тя трябва да се гордее със себе си. Динамиката много хубаво не се получи просто. Да. Което е за 4 абсолютно различни като характери жени, на различни възрасти. Просто много, много добре се сплотихме, много добре се сработихме и смятам, че това се личи на сцената, когато излезе. Супер, а със Здрава как се работи? Ами кажете, че утре точно ще се виждам чудно с нея. Да й чудно. Кажа, не те харесват хората, трудна си. Не я харесваме. Не. Просто не знам как да го кажа, защото сме по телевизия. Шегувам се. Значи със Здрава всичко е предимно един хумор, който се лее. Преди представление, по време на представление и след представление и общо взето всичко се казва през хумора с нея и сме в едни прекрасни отношения. Да чукна на дърво, но нямаме дърво тук. Няма да чукна и на себе си. Ако искаш. Здрава се работи много добре, защото тя е абсолютен професионалист и има така високи изисквания към нещата, които прави. Абсолютно. Съответно и ние имаме същите изисквания и нямаме проблем. Защото ако някой не беше такъв... Дава ли ви да импровизирате? Кара ли ви се? Абсолютно ли... всичко, да. Изобщо не ни се кара. Импровизацията, би било забавно да ни се скара между другото, но не ни се кара. А но ще кажем, това е готина идея, да ни се скара. Да, може да сработи. Ще кажа спокойно, да. Да, кажи и утре. Много добре. Ти каза, че през хумора обаче в бекстейдж, преди да излезем, всъщност Здрава е много фокусирана. Така ли? Изключително събрана. Тя е човек, който трябва да остане така една минута със себе си преди да излезе. Докато Яна влиза в образ 20 минути по-рано и е изключително забавно, защото тя е винаги готова. Тя е винаги готова. Така подготвя и вас, какво това е много така е, на мен ми е страшно забавно. За мен е голямо удоволствие да съм около нея бекстейдж преди да излезе. А и така може би малко пада и напрежението. Абсолютно, значи ако човек не се забавлява в това, което прави, се взима на сериозно, абсолютно нищо не се получава. Ако си така стегнат, нали, най-готиното нещо е да изпитваш удоволствие това, което правиш и съответно ти не работиш всъщност, а плащат ти, значи понякога ти плащат, понякога не, нали, шегувам се. Да, това е. Но когато правиш нещо, което много ти харесва, не го чувстваш като работа. И смятам, че хората трябва да са много щастливи преди да излязат на сцена, защото идеята е да забавляваш хората и да те да се чувстват добре. Ще прихвърлиш и на мен, която те гледам, да речем. Абсолютно. Ама ела да ме гледаш. Да, с удоволствие ще дойда да те гледам. Аз с Здрава се разбирам, така че ще ми каже къде какво ще играете и с удоволствие наистина. Ти обаче си им била гостенка, с теб сме си говорили. Искам, Габриела, малко да ми разкажеш за твой път в музиката, защото прочетох нещо, което малко ме изуми, че на 3 години ти си накарала майка си да те запише на уроци по пеене. На 3 години ти знаеш ли какво са уроци по пеене? Тук малко не ти вярвам. Абсолютно е така. Много съм благодарна на моите родители, че никога не са налагали върху мен никаква амбиция. Винаги са ме оставили да се избирам сама, да си пътувам, да си минавам по пътищата, да си взимам решенията.
Когато бях на 3, бяхме на един детски рожден ден, който няма да забравя. И нашите съседи всъщност, едното момиченце от нашите съседи беше на 6 и тя излезе и изпя песен. Аз се влюбих в това, което чух. Поне 2-3 седмици по думи на майка ми не съм я оставила и съм казвала, че аз трябва да ходя да пея, да ме запише, да отивам. Да... Това е било всичко, за което съм говорила. И оттам нататък да, цял живот. Цял живот, да спора, да. След това в Англия. Да, след това музика в Англия. Прибрах се преди вече 3 години в България. Правя авторската си музика. Която 3 вече прави... авторски песни, нали така? Точно така, да. Вчера даже имах страхотно участие и последната ми песен, ако не си за мен, беше много емоционален момент, защото закрихме с нея и не го очаквах, но всички пяха с мен. И да, това да го чуеш за един изгряващ артист е много голямо нещо. Помниш ли, като им каза, правя авторска песен? Помня, ние се и поскарахме тогава, между другото, защото първата ми авторска песен се здрава. Ми да. Яко сега ще ми стане интересно. Първата ми авторска песен се казва Тайна. Да. Сказаха се да ме питат и трите. Как се казва новото парче? Кога ще излезе? Коя е песента? И аз многократно казах Тайна, но здрава помисли, че държа тайна от тях. И докато се разберем, тя като добре ден на нас ли няма да кажеш как може такова нещо, нали? Ние ще дойдем, ние ще подкрепим. Към Тайна, Тайна, докато кажа, че Тайна се казва, отиде, обаче... То така си остана така в представлението, цялото като сцена си остана. А да, между другото, парчето толкова запомнящо, че по едно време го пех навсякъде, дори в банята, много беше така. Да. Банята, ти, освен в банята, продължаваш ли да си пееш? Аз си пея. Yeah. Пея си много и на караоке обичам да ходя даже. Ми е хобби. Яна е страхова. Свира си, пея си, в представленията си пея и си свиря и си изпитвам много голямо удоволствие, защото музиката и театъра за мен са абсолютно свързани. Изпейте нещо заедно. Не. Не сега. Принцип, благодаря ти. Добре, че съм че сега ни каза. Не. Спокойно. Почне да пишеш сега песен, до 5 минути трябва да е готова. Добре. А здрава къде те... Как ти предложи? Как стана това с качването ти на театрална сцена? Всъщност аз бях поканена от Денис Тавров, който е главно представящо лице на компанията Deista Productions, с когото те работиха тогава. Той ми помогна да започна след Гласа на България и да направим заедно моята версия на Барби Гърл, защото аз направих една по-различна версия на Барби Гърл. И оттам всъщност, стъпвайки в Накъс повод, благодарение на него се запознах с Здрава. Тя ме покани след това в Една жена каза. И съм много щастлива, че имам страшно много много хубави модели, насилни, много талантливи жени около мен. Да. И Здрава, и Яна, и Наталия, и Алекс Раева. Просто това е всичко, което мога да искам, встъпвайки на българската сцена. Ами много хубаво, тъй като пък сега и един много хубав месец ни чака съвсем скоро женски. Абсолютно. Да, аз искам да кажа, че имам представление на 8 март. Кажи, щях да те питам какво да поканим зрители. Това ли е? Нямаше ли към 20 февруари? Аз май имах някаква информация, че ще играете нещо. На 24 февруари имам преподавач Трудно, който отново е спектакъл на Здрава. Там играеш 86 неща, май. 14 са, мисля, че. За една учителка по-английски, която така се бори с живота, с родители, с деца, с амбициозни родители. Имаме една фолк певица, която иска да учи английски, да пее рок, но така дали се получават нещата, не е ясно. Това е преподава и Трудно, който е на 24 февруари, но на 8 март имам Жената е странно животно. Всичко това е в нов театър НДК. Аз също работя с Денис. И двата моноспектакъла са страхотни. Аз съм ги гледала и всеки път продължавам да се връщам, така че приканвам зрителите чухте, да гледат. Скъпи, виждаме и кадри, чухте, скъпи зрители, така че гледайте. Аз пък си се надявам да има следващ сезон на All Inclusive, защото аз с голямо удоволствие и така лекота се оставям на този сериал. Така че стискам палци. Знаеш ли нещо? Ще има ли? Аз стискам палци, знаеш ли, много се надявам. И ти като тайна пазиш. Нищо не знам, но дори да знаех, нямаше да кажа, нали, това е ясно. Но много искам да има и аз, защото голямо удоволствие е там. И знаеш, аз съм ти разказвала, последния сезон беше жестоко просто. Плюс това и по снимките знам, да се забавлявате и сме си говорили. Така че, кажи ми, като в... преподавай Трудно, се занимаваш с... се бориш с деца, с твоите сборваш ли се? Какво е положението? Моите деца са едни прекрасни деца, много талантливи, нали?
Знам, че един е към тинейджърска възраст, така че там няма как да е много лесно. Ами, минали сме през това. Имам си тинейджър, боря си здрав, с нещата от живота както си трябва, но да се ми е жив и здрав, голям сладур, много добра душица, иначе зодия рак. Много хубаво свири на флейта. Тя ги познава, моите деца. Другото свири на китара, маничето, много сладко. Талантлива работа. Много. Всеки ден единия свири в едната стая на китара, другия на флейта в другата стая. И така аз пия кафе, примерно, единия ми свири Вивалди. Хубав ми е деня, живея в класическа музика. Аз чакам да порасна, за да ги поканя за музиканти. Да. Ей, чакай, че сега се сетих. Ти си много силна в ТикТок. Я кажи, каква е тази история? О, Боже! Сега не е, Боже, въобще социалните мрежи. Ама то стана случайно. Реших да пробвам и сложих някакво глупаво клипче и после видях, че има много гледания и си викам, а то нещо не е лошо това. И почнах редовно да слагам и слагам доста неща от озвучаване. Между другото, хората много се вълнуват от това, ти че озвучаваш много, филми, да, ако някой не знае. Имам но... много така фенове вътре, които в ТикТок, които ми пишат много неща и от сериала, нали? Да. И слагам непрекъснато разни неща от озвучаване на различни роли. Хората много се радват на това нещо и то си стана някакъв профил, който се разви. Супер! И ми е много приятно. Браво, браво, браво. Даже влязох лайф веднъж. Еми, много хубаво. Дай повече пъти. Ще вляза, ама съм малко така заедно. Виждаме и всякакви кадри. Ами, добре, сега готови ли сте за един квиз да направим? Не знаем дали сме. Ти готова ли? Абсолютно не. Готови, не готови, ще трябва, момичета. Хвърлям ви, това е положението в дълбокото. И съжаление, не може да разчитате много на отборите. Така ли? Да. Това ми беше цялата надежда. А? Капацитет. Не съм много сигурна в това. Ти няма ли да участваш на спорта? Няма ли да участвам аз?